И здрасти! Това е моята база и общо взето, да, малко съм мъж, ТХ8, стиде на 6, но това са подробности. О, имам 1 милион голд, имам малка армийка, фак. Тук принцип използвам ето тази армия, но много дарк. Искам да съм къде на барчики и гълно. Да стане 4-ти левел. Поне до 5-ти левел ще го апгрейдвам и после майната му. Да направим една лайф атака. Майко, как го нацелих този бе? Има ли нещо, кой знае какво? Има. Всичко му е почти отгоре. I like. Shit. Мисклик. Сега съм пробвам да го взема на 3. Въпреки че със сигурност няма да мога. Тук е жалост. Easy game, easy life. Тази мина ето тук, обаче има да интригува много. Какво има в колагаста? Те дали ще се справят и се едно. Оп, мисклик. Има ли още какво да се краде? Има. Даже имам много. Просто няма да успявам обаче. Шит. Пак бивам. Откраднах се нещо. Хуйрейди за тия, какво ли ще стане нищо. Защо ще да направя? Какво пък ще загубя толкова? Пжуп. Когато си ретард. Общо взето, сега ще искаме да дракони маг. И ще покажа колко се постарах. Това е моята атака и е най-лошата атака май. Виждате, че това пич е супер тъп и слаб. Всъщност това е момиче, да? Обаче аз нямах единица с която да ти почестия. Сложих тъпите уизарди много тъпо, така да се каже. Останаха само 4 валки. Съм сложил, бе. И общо след да. Но има ви една атака, която се получи хубаво на... На кой беше? На кой ми е хубавата атака? Аха, на 17. Вижте, аз съм 13. Просто вече бяха атакували тия големите. Ето това е пича, който се опитах да им прецакам всичко, но не се получи. Но все пак, без иска виждате рейджа на 2 пъти драконите вместо да ги хилна, но да го набраз. Спечелих изи атаката, защото дракони могат да атакувам. Без валкири, ноп. Да видим колко ще ги бием най-вероятно. My team. Искам да видя още някой ли направил дуа против. Да, Илиан. И ето Проминьор. И Христо. Браво. Хейс. Знаете, мамо, просто боли ме гърлото. Ще се върнем след 8-10 нещо такова минути. Окей, чао. 4 минути остават още 1 минута, за да може да пусна още една атака. Знаеш какво? Учил в моята стая ще го довърша някак. Ма той е по-силно. Малко ретард. Покажа някои атаки от нашите флара, да я знам. То по никой силен не е атакува от нашите. Айде да видим точно как се го трестарали от нашите. Дейв vs Калу. Калу.
Къде го сложат? Къде не пречи? Ето тук може да си пречи. Тъй малко да забързаме. Пича такова с валките. Да. Валка така. Ще има ли Queen Walk? О, това толкова макефи, аз искам. Има супер секси уизарди, които и аз искам. Но това са подробности. Така, а в стига степи се не може да ми... Щупи глупавия ексбол. Валкитата малко са посрала май. О, не се е посрала перфектна атака. Това от друга отбор може да е атакува явно. 1, 2, 3 шот. Хабиби шот. Кралицата и кинга са живи. Много лопнати и двамата много макиват. Моя любимец е кинга. Така, ето това е атаката на пича. Не мисля, че има нещо, кое знае ко. Еклипсър. Това пича се описа с хейтите, който ни е главатария, така да го кажем. О, толкова слаб. Не е слаб, добре, ама. Абе, аз да не говоря, защото аз съм ужас. 12 левел едното, о, шит. О, топич, много добра атака също. Това не изтъкна, бе. Продължаваме, майка ми реши да влезе в стаята, както повечето пъти, така. О, тея маговици. Бем. О, това ли беше атаката? О, пича явно. Очаквах 3 стар. Да видим какво са написали. Маго е на 6-то или 7-то. Пишка. Георги не е... Хриско. Ха-ха-ха. Той е баяръш, пича. Солькул. Ладно, писал горем. Тук за една хуграя да атака дали ще стане, много силни уизъра това репича. Примерно горе-долу тази атака бива май. Сега малко да забързам с Валкирии, да. Както повечето пъти, ланшотнаха това. Аз още нямам нищо, кой знае кой, зато я такова с... Готово, това беше атака. Изидри на Хриско от нашия клан. Хаси. Тъй да видим неко... Вау, ланса от Евелин. Той е готин, нали тази или не знам какво е реално. Уоу, топич, има супер яката база. Много кеф. Приличам на Хитлер. Знака на Хитлер. Половината горе ми бяха малко препчукани. Малко доста всъщност. О, това нещо много се е... Много се е посрал с тази атака. Добре, че има такива хограйдери. Че го направиха играта. Той очисти почти всичко. Той може да правят хограйдерите го направиха играта, както казах. Гастион. Тъха деветка се стегли на 7 лева. Окей. Промастър. Защо всички използват голем атак? О, това хейст ли? Да, това хейст спел. Това е опнат. Аз го харесвам. О, той бати яката атака. Валките направих точно това, което трябва да направят. О, Барч Кинга, той е промастър. Това е Азис. Пича просто Easy 3 Star, само това мога кажа. Ако успех да победи най-първото стъпка. Да, още един кампион. Да, Барч Кинга ми вече жив ли е? Жив е, бе. Бой! Топич. Далеко 3 старна. Ма само 14 копи, да. Има доста голд. Да. Доп. Нямам нищо, което може да ви даде. I like it.
че да не искам да бия някакъв лесен. Да. Фу. Таман го казах. Обаче, Кланкастъл му е там. Това е лошо. What? Тук няма нищо. Добре. О, ще ти мога нещо. Хоп. Хоп. Един рейдж спел. Един такъв. Един джихадисти. Защо подявалите пробиха тази стена? Не разбрах. Но окей. Маговиците ми... Те ще се оправят, май. От Кланкастъла. О, дракон! Дадоха ми дракон! Един хил спел, който да поддържа всички живи. Тъй, отстрани малко, ето така. Вау, и това ли беше? Моята атака е промастър. Тире посерко. Ще ми атака. О, този дракон май си върши работата много хубаво, да бих казал аз. Браво, бе, дракон. Абе, 3. Може да е 3 стара атаката, защото имам дракон. Никой не може да го уби. Дракон. Много се кефи на дракон. Ама той е макс. Да, той е макс. Ей, имам макс. Дракон. Туп. Пострах с тази атака. Но все пак имам един дракон и няколко магиосника. Но имам дракон. Много обичам дракон. Дали изобщо дракон. Ще го интересува ето този Wizard Power. О, въпрос на въпрос. Той ще бъде ударен. О, не. Но той махнати не му покоса, да не. Върнато не му бил почти ден. Това много дразнещо е Клипър. Добре, че взех дракон. Най-новата Тесла. На майка ти е пастета, брат. Въпросите. Кой ще спечели? Гошо от трактористово или Гошо от печкиво? Не му духай сега. Така. Една бина остава. Нали къщичка? Нали жилище? Значи само това. Стига с тия бомби, бе. Въпросите. Кой ще спечели? Имам 30 секунди да ланшота нещо. Дали драконът ще спечели играта? Или ще умре като тъпо 20. Печена! О, това ми на бая богата е. На 20 000. О, вече са 2. Вече са дуа. Перфект атак. О, 50 злато. Взеху, и още 140. Ей, колко мака става? Малко. Трябва го напълня. И може би това е от клипа, дами и господа. Това ще бъде и това ще цел. Това ще цел. Когато моето сърце кървеше, шегувам се. Дракони мак. Дракон. По това 4000 стара бонус. Това го искам. Ами да, това ще е от клипа. Или не знам. Не знам какво друго да покажа. Това не е профила. Ето така е. Имам... Какво правиш, Мери? Да, имам куче до мене. Моите малко... Най-вероятно следващия епизод ще... Чакай след когато тези ги махна, а да бе ги максна. Когато се апгрейднат. Поне един да сложи нещо да се апгрейдва. Ще видите, ще има малко напред. И това е.